И така, здравейте хора, днес ще играем на Brawl Stars и ще разглеждаме скиновете ми и ще ги оценявам от 1 до 10. Така. Така. Ето го първи скин. Само. Добре, това му давам. Това е хубав скин. Но му давам колко? 5 от 10. Не е такъв някакъв готин, взех ги за 29 джема. Викам, че не ги взема голям скин. Моите скинове няма, защото другите са много скъпи. Така, название. Това му давам. Аз обичам футбол, така че му давам 8 от 10. Дали има някакви други скинове? Не, нямам. На Макс. На Макс нямам. И съм футбол. Той ми дава колко? 5 от 10 пак. На този скин на бос. Той е същия като бос, само че с друг цвет, така че колко? 4 от 10. Така. Нещо, нямам скин. Така. Да, прежде хора някои скинове ще ги слагам, но може да съм ги махнал и за това. Така, този скин на Джеси. Колко? 3 от 10. На Dynamite той му давам 7 от 10. Дали имам някой друг? Не. Това ми се падна за другото. Този скин му давам 9 от 10. Хубав е. Това ми се падна пак. На колко? Той си съвсем обикновен скин. 29 джема. Само проблем да го записвам. Колко? 4 от 10. Да. На Брок имам 2. На този му давам 7 от 10. А на Боя 6 от 10. На Барли си го купих скоро си го купих. И ми давам 5 от 10. Така, шелто, това му давам. Защото кефи му давам 6 от 10. И това му давам 6 от 10. Той е готин. На Крол нямам. Той между ми е чисто нов герой. Не съм го купил скин. Между може да видим, но дълго няма, иначе ги нямам. На Тарото ми се пълна от Epic Star, между другото. Му давам колко от Epic Star? 6 от 10. Хубав е, не е гони. То скин на Бол. Падна ми се пак. Не. Колко да му дам? 3 от 10. Не е нещо особено. Така. На Емс нямам. На Пан нямам. На Библитак нямам, аз съм сигурен. Да видим за всички ако нещо. Да, знаех си. На Едгрен толкова му давам 10 от 10. И на това му давам 5 от 10. Става си го съм автоматично. На Бери нямам, аз знам, но да видите вие. И то само Бери има и скин. Няма толкова. И на Eidbrich нямам. На Рико не, нямам нито един скин пак. И на Пени нямам. Половината ми броери са без скин. Междуто и на този скин. Даже понякога си мисля, че го нямам.
Но това му давам 5 от 10. А на това 3 от 10. По-скоро не, на това му давам 6 от 10. На този скин му давам колко? Хубав е 5 от 10. На нито нямам скин. На Бул, между това е много макефи, 10 от 10. Падам се от легендарка, Legendary Starter по-точно да бъдем. И е танк. И между това макефи, давам му 10 от 10. Не е Примо. Нямам. Въпреки че понякога си мисля, че не е Примо имам... Извинете. Имам скинове. Ама... се събъркам. На Поко нямам. И на Роза нямам. Добре хора, това беше всичко от мен. Чао, абонирайте за канала, пръскайте лайк бутона. И това беше всичко от мен. Чао!